Опа. Гледай, беше гледам колко е. Дошли на мен какво ми е. Не да го намалиш, ако беше колко цепет. Той шавай. Искам да видя някой ден да го дигнеш точно в голяма степен. Африката ли? Да. Къде ще купаеш? Мисля, че имат работа. Там. Сега ще направя някой тук, като седам колата да падам. Оградината. Не. Сега се чувствам по-професионално, бе. Привет. Ти се смея! Ти се смея! Ще купя по-голям гараж. По-висок. Пак. Здравейте. Здравейте на всички! Днес продължава... Да, то типа хората не знаят, че вчера сме обслужвали моята Honda. Та вчера обслужихме моята Honda и днес продължаваме с другата Honda. Африката. Голямата. Днес времето е по-хладничко. Доста по-хладно е, може би с 15 градуса по-ниски температури. Обаче това не мога да не спре, защото трябва да се карат моторите, трябва да сме готови да сме ги обслужили и когато стане време само да даваме газ, дет се казва. Така, на Африката какво ще изменяме? Масло, маслен филтър, два въздушни филтъра, защото тя е с два въздушни филтъра и предни накладки, защото са готови свършили, ама е хубаво да ги сменим на време, да не когато почне на 1000 км от края на разходката, да почнем да стържат дисковете и да ги съсипим и тогава вече става доста по-дебело. Нещо друго има да кажеш? Да. Помощниците лека по лека идват. Бригадата започва да идва. Бригада нов мотор. Поехали! Поехали, друзья! С кое ще започнеш? С въздушните филтри, защото сещам, че не е много там ще... Тъй, за да почнем да сваляме въздушните филтри да ги сменяме, трябва да смъкнем първо гардовете. Защото тези въздушните филтри се намират някъде ето тук. Обаче, за да смъкнем гардовете, трябва да развием едни болтове, които се намират и тук, вътре. Обаче тия болтове, за да ги развием, първо трябва да махнем цялата тава на двигателя, която пък така или иначе я махаме заради смяната на масло. И започваме с няколко болта, които са с такъв бит на крайник Т30. Е така еврейски звезда. Еврейска звезда, как му казват на това? Да. Т30 и почваме да си лягаме вече. Който седял прав, седял. Моя там като минаваше треногата снима. Между другото сменихме на крайника с такъв бит H5 600 грам, защото звездата малко запеца в самите болтове и трудно се маха от там. Не, че тук много по-лесно се маха H5-ицата, ама май пак малко по-добре. Тъй, че и двата варианта ще ви свършат работа. Единствената къса е от тази страна. Ай, пускай. Така. Сега, махнахме талата или спънката за каруци, както сме го кръстили. Ей, тук сега и тия болтове трябва да ги махнем, те са с камък 12. Се надявам, че тази Видория ще го разви. Да. Пеца хваща самия ролбар, са гумени и обира вибрациите. Така, още един болт има от тази страна. Тъй като имаме и фаркчета на допълнителни, първо трябва тук да ги развием, ама те са с 600 грам пак. Ето. Развивам ги. С моите ли държиш? С моите ли държиш, Нико? Сега докато Нико маха другия фар по абсолютно същия начин и тук, за да премахнем изцяло гардовете. И тук има едни болчета десятка. Сега и от тази страна. Оп, Ще го въртява. Аз го усещам, че идва към мене, този върти още към. Абе да въртим аз малко, бе. Сега ще нагоре май. Така. Искам да си деликатен. Там отраска малко, ама и... Сега ти да къде го тихнати? Да, Мишка. Защо не го остави просто на земята, бе? Ай, че си варя.
Ще си вървиш. Да, Тъй се ходи. Тъй се ходи то. Трябва да смъкнем цялата и тая страница. Той и двете страници, де. Който значи, че трябва да махнем. Тук има два болта. На предните виждаш ли ги? Тук има два болта. Кажи какво се ползва, за да си да почне да Тук има болчета и тия болтове тук трябва. Да. Да, отгоре да почне да освобождава един къде се Тук има едни пинчета, трябва да ги натиснеш по средата и те изкачат. пластмасови. Да, пластмасовите се чупят само докато ги погледнеш. Ами, като свършите, тогава ще пуснем пак камерата. Иначе трябва да слагаме мелодия. Трябва ни само ето и тук. Сигурен си. Да, и тия болча и тях трябва да ги махнем, защото... Колко е, Нико? 3 ли? Колко е? 6 грама, Тройка. тройка. Ама то продължава насам, бе. С пластмас. Продължава, обаче нищо няма... Ти ще купчеш бялата от черната, да? Да, бялата от черната откупчава. Тото е само... Даже не е такова. Няма зъб, ами е само... Кръче с дупка, няма зъб. Тя я малко да завъртете към меню. Тук има пинче. Тук, ето го. Так, натискате навътре. Ето го. Такива букуци. Такива букуци има една камара сега да махаме, защото те се чупят само докато ги погледнеш. Чакай, така отзад ли има? Гадното е. Това за ритка пчела. Ти днеска много е официално, бе. С ръкавици се ли? Вчерашната Хонда е пипа на голи ръце. Ема, че тя вчера си имаше друг майстър, бе. Аз бях само калфа там. И тук днеска пуска научи, да го изпрещиш. На калника ли? Добре, айде си, защото почна да се дразня. Дай направо дверка. Там трябва една черна. Да ги извадите с гадове. Пусна ги горето? Не. Да, с права дверка, сега ще пробвам да ги махна тия. Която е червена. Да, има с черно, има малко черно. Има малко черно, бе. Ема то червеното привличате. Може да кажеш червена, по-лесно ще да се намери. Те търся поддръжката, ние търся по... Тук добре, имаш още някакво. Ето още една. Да, само мъжна. Има. Излезе и тая. Те продължаваме тук да махаме. Обаче някъде помня, че имаше и болче, да. Едно, две, три още. Тука, тука. И тук горе. И тук си имаме болче. Ето и за болчето е една обикновена PH едно отверка. Или плюсова, малка плюсова отверка. Тъй като падне болчето е голям кеф, голям парти. Тук има болта. Добре, защо трябва да има 100 000 болта, Нико? Кажи ми, защо трябва да има 100 000? Така става по-скъпа Хондата, бе. Така, се разкопча. Отдолу се разкопча. Тук има едни кръчета, които трябва просто да сме малко по-смели. Когато за първи път е малко по-страшно. Изглежда малко по-страшно, но просто как трябва да сме малко по-смели. Тук... Сега кажем, че и то не задържа. Не задържа. Те, ето. Махнахме едната страница. Вече мога да се налеем антифриз, ако искаме. Ма ние не искаме да се налеем антифриз сега. Нашата цел е тая. Това е лявата кутия. Ето къде пише L. Левия въздушен филтър. What? Bro, what are you talking about, man? Един, два. Ето тук вътре има един. Три. И тук има още един. 4 болта. Развиваме ги и би трябвало да стигнем до въздушния филтър номер 1. Докато Нико продължава да отваря другата страна, по абсолютно същия начин се отваря. Ние почваме да отваряме кутията. Тъй като си е хладно и нямаме време да се пинкаме едната страна, другата страна, Нико ще прави едновременно и другата, да можем да стигнем до филтъра. Почваме да махаме болтовете. Те са такива обикновени болтове за пластмаса, които като стигнеш малко повече и прави само чат и пластмасата е заминала. Тъй, че трябва да внимавате като ги затягате. Много бързо промазват самата пластмаса. И особено така както е този, който е над антифриза, е малко по-ръждив, или поне така изглежда. Хубавото е, че
както при хондата на тия, които са от болтовете отдолу, също имат един кожух пластмасов, който ни позволява да падат по земята безразборно. Май сме готови. Я сложа малко болчета из джоба. После да ми напомните, че имам болчета в джоба, да не станете, че ще останат там. Тук сега чалъма е да извадим този въздуховод от тук, който обаче не се предава така лесно. Не се предава, защото точно и тук отвътре има си явно чувам. Първо трябва да бутнеш леко напред, да излезе от тая пъпка към едно закопчаване. Първо леко напред и след това го вадим назад. Я сега да пробваме. Ето точно така. Ето както казах и тук има една пластмасова пъпка, на която се закача самия въздуховод. И трябва да внимаваме с него. Сега. Ето така полека. И капака на кутията е излязъл. Те филтрите са като нови, бе. Ма ще ги сменим. Ние не сме ги сменяли, някой преди нас явно ги е сменил. Обаче пък видимо изглеждат в доста добро състояние. Сега има леко зацапване, ама чак пък да са много мръсни. Виж ги. Не са чак толкова мръсни. Ето руски още? Май не. Според мен кара още сега. Да, разгубихме вече, сега да карам още с тях. Не. Тук е хубаво да позабършите. Когато извадите телефон, ще се го извадите, тук има доста пепеляци, мизери. Хубаво да се издуха и да се забърши с някакъв тип обезмаслител, за да е чист въздуха на мотора. Има още две болчета и филтъра е навънка. Ето ги, един, два болта и вече всичко трябва да е навън. И от едната страна ще сме готови. Сравнително бързо. Охо! Ето го и другия. Да, и другата страна. Никога обаче хич не му липсва с него, с как го изкърти. Нали не е неговия? Вчера с Вестрома беше много нижен. Между другото, вчера искахме да снимаме и Вестрома. Обаче взе да се мръква. Взе да се мърчи и никой реши да си го смени набързо. Да, набързо. Бързо, не като хондата. Ето, наистина не е никак лошо. Аз ти казвам, последи си да имаш очи. Даже нямаш между ребрата никакви. Нищо няма. Като скаш на компресора малко и поддухай го и... Куда му има, кажи ми. Нищо, куда му има. По същия начин първо бутаме леко напред, за да... Ето тук кабелите за фарчета ми пречат. Да отхвавям тази кофти. Пъпка, да, отвори се. Оба. Хайде. Излезе. Излезе. И този филтър е в същото добро състояние, между другото. Ма нещо не е. Сега отворили сме, ще ги сменим. Ето е разликата. Това са старите. Това са новите филтри. Почти няма разлика, даже до последно се чудихме да изкараме ли още един сезон с стария филтър и след това сложим новия. Ама по-скоро не ми си играе и до година. То дано да има нужда до година да изменим въздушния, да направим достатъчно много километри. Ще сложим новите все пак. Ама се чуя да хвърля ли старите, да не ги ли хвърля? Хвърля ли? Хвърля ли, да ги сложиш сега? Хвърлям. Дали стават? Мога да се обзаложа, че след 5-6 карания ще прънчат като тия. Защото финния прак веднага ще се... Той финния прак веднага се набива, да. Добре, все пак слагаме новите, ай. Слагай. Ай, добре, теглихме чопа, ай. Слагаме новите, тия старите. Става ли нещо от тях или направо се само за справка? Слагай. За казана? Ти, че си играеш пак да отваряш мотора и сложиш нови. Те, майка. Добре. И почваме инсталацията на новите вече. Преди да сложите нови е хубаво да позабършите, защото ето има малко масни пари. За да е хубаво чисто.
Трябва да се забърши. Тарарара. Шляп, новия филтър. Чакай, бочнем се в джоба. Само да не е скъсан джоба. Открой джоб. Открой! Без да продължаваме обаче. Какво да откриваме? Две болчета. Чакай, ама не мога да тръгна много там. Тъпчеш го, после даваш отгоре. Не се напълваме много да ги престягаме, защото да не се приват. Особено ти. Кията също гледам да я забършим хубаво, да махнем всички тия чужди тела, всички тия боболечки, които са набили тук. Медиарлък. В принцип е хубаво с някакво почистващо спрей, че ама не сега нямате. Ще остане за другия път. Почистващия спрей. Помаги. Само че сега е спрямо. Пожалуйста. Напръскам малко. С обезмастител решихме да го напръскаме все пак малко. Да махнем мизериите. Търкай и не мъркай. Търкам без да мъркам. Определено става по-добре. Още доста мизерия. Ще оберем така. С плюнка искаш да го кажеш? С плюнка не. С плюнка не става. С плюнка само може да залепиш нещо. Особено ако е пиянска плюнка, лепни така. Тя като нова не е била тъй чистата с кутия. Ако искаш, може да си изплакваш ръцете. Да, то обезмаслител пък помазно от маслото. Той е обезмислител. Обезмисля всичко. Оставаш безмисли. Ето между другото, наистина пише, че веднага трябва да се измиеш, защото е много силен. Измий се. Ай, после нямаме ги двата нокътя, къде са? Та с кожа не ми трябва, вика. Ай, обърши се от дънките, аз да снимам. Дорче няма гледайки пъти. Аз ще й пратя линкови. Пак чуваме да вкараме напред, да хванем тази пъпка тук гумената в този зъб. В този зъб трябва да я хванем и да наместим вече самата кутия. Дадох. Тише, измеря. Влезе. Ай, тук другия болт. То скрин на колко години? Не знам, че на. Така. Аз също не знам. Аз оня ден попълвах декларация. За кое? За такива да не притежавам. Що? Всичко над 50 години трябва да се регистрира. Да. Ти вече? Къде го регистрираш? Чуваш в музея, декларация попълваш, че притежаваш, просто няма ти го вземат. Просто след време ще знаят, че ще имаш такова нещо. Отивай чуваме сте. Давай, всяка година попълвам такива декларации. Да, и попълваш, после имаш много старини неща и някакъв инцидент се случва с тебе и музея ги наследява ли? Какво става? Как се смея ти колко си подал, Никола? Усещам някакви схеми тук. Схемите, музейни схеми викаш, а? Никой тук тази страна сме готови. На почни път се ударя. Вече сложихме филтрите на мястото в кутиите и почваме да сгубяваме всичко по обратния ред, както го разгубихме, сега така и сгубяваме. С малко повече увереност, заради тия пинчета и така. Айде, след малко почваме направо с масото. Нико, колко болчета трябва да останат? Само едно ли? Чакай, че се топят мета на ръкавите. Да, топли са на ръкавите. Тъй вече сме го сгубили отпред
Всичко по смята на въздушния филтър приключи. Сега остана да запалим мотора, малко да се стопли, за да можем да източим по-лесно маслото отдолу. Представяш сега да запали. Топлихме мотора вече. Наместваме ли гена отдолу? Ей! Тук съм. Е, така. С ключ 12, с камък 12. Явно при Африката всичко е двойно, защото Африка Twin се води, всичко е двойно. Има и две пробки за маслото. Едната е тук се намира, другата намира чак и тук отзаде. И въздушен филтър, разбира. Сега първо почнем с тази предната. Так. Бе, кой ги затяга от тук, Никол? Не съм аз. Аз съм бил. Гледай как не ще. Че аз вземам по-яката трещотка, май. Чакай, да. Прекараш тя. Не съм ги затягал. Да. Защо? Не ще, че. Няма брате. Ще залепна на това. 12 ключа. 12. Да. Трещотката малко. Дай много чуем шок. Какво да там? Чук. След една майка много пъти. Най-накрая се отхлабиха тези пробки. Голямо затягане и голямо чудо. Те пък ептен вече. Те един път като отлепят, направо ще кажеш, че на ръка са да я усети. Сега да нема да клепа целия. Топличко. Дай такова парцали. Той предния път. Бари, предния път те направи го. Това. И че предната смяна на масло, какво смисъл? На това После ден ще стигне ли? Да, ще стигне. Да, бе. Ще това сменил за масло. Казвам съм смяна. Знаеш кой било, че имам предното масло? Маджун. Кого спомена как ми се еди това? А? Кого спомена как ми се еди? Дини обаче. Истински маджун видиш. И в два работи не се еди. Кого казва сега? Знаеш как ми се еди? Ей, как го казах, значи? Мизерия, ма барен живот. Трябва да запалим малко да работи на такова. Да, не запали. Да проработа и половин час. Да издуха масло. Не му трябва половин час. Не му ли трябва? Много е. Не. Чакай, че още много пускам. Половин чашка. Напълня. Маджунец. Отивам да видя децата. С камера работи и не говоря за мен, защото я разбера после. Ей, новия филтър също като стария. Аз сам, тук малко трябва да го намазниш, да знаеш. Тъй да, бе. Той си мазен. Той си мазен, мога беше намазан. Малко е тъй. Колкото да не е безич. Ма трябва с новото масло, не с старото. Късно я вече, сложих от старото. И сега да го завим. Леко по-лекичка. Да го изтървеш вътре, че няма да е приятно. Вече няма да е ново. Да. Едната пробка обаче няма такова. Няма шайба. Да не залепнем на корпуса. Не. Просто няма. Що няма шайба? Хубаво да има, да я знам. Да почнем да сгубяваме вече, защото пак стана обяд. Пак не сме почнали още накладките. Купихме си една дифтунка, защото много странно липсваше на едната пробка. Дифтунката, защото Господ знае. Ние зато и май супер трудно я отвихме. Я дай ми големия динамометричен ключ, мишок да завия филтъра. Филтъра по книжка му дава да го завием на 26 нютона. Сега да почнем да навиваме да видим. Ето готово. Така, филтъра е готов. Сега остана пробките. Пробките обаче гадното е, че са с ключ 12. Така с ключ 12 нямам. За големия динамометричен ключ. Що ги направя с ключ 12? Но... С какъв акъл ключ 12? Как може толкова малки да са? Ще да ги попретегна и да видим. Ай, стига, притяга. Аз да чуя дали стига, дали не стига. Една мишка сега малко парцали, да забършим отдолу, махаме и наливаме новото олио. И ще видим ако го запалим малко капи,
Ще претегнем още малко. Тонеца допреди половин час смърца така. Паднах тоти. Фърли тръкнете, сега гледаш пак. Да не ги претягам повече, а? Не. Ей, От после. И така, дифтунката се оказа, Гей се смея. ето е там. Ти как ще иди да си купиш кружки за колата, Николко? Ще го посоча с пръст, ще се смея. А сега ще я сменя. Дай. Дай ми тук мъжката фунийка. Ето това. Go. Знам, че по спецификация му дава 10 на 30. Обаче ние си слагаме 10 на 40 и сме готови за плювки. Сега запаля малко да влезе масло в филтъра. Така, винаги след като сменяме маслото, е задължително палим мотора малко да си поработи, да си поеме масления филтър, маслото колкото му е нужно и сега ще проверим нивото на пробката. Защото Африката, знаете, че няма око за маслото, а има пробка. И сега ще я забърсваме. Тикаме я наново. По каталог му дава 4 литра и 100. Ние сега напълнихме 4 литра. Ами ето тук е средата. Малко близо до максимума. Според мен е хубаво сега да го оставим така. И 4 литра е достатъчно. А пък вече в продължение на няколко дни, след няколко дни, примерно след седмица каране, е хубаво да го проверим отново, да видим ако някъде е отишло масло, но мисля, че 4 литра е перфектно. Ами остана ни не мръсната част е да го кажа. А именно да сменим предните накладки, защото всички знаем, че с моторите спираме много повече с предните, той с колите е така де. Много по-често заминават предните накладки и е хубаво да се проверяват. Не ги проверихме, имат съвсем малко останали още, но предпочитам сега да ги сменим, за да може после цял сезон да не го мислим. Ето ги два комплекта накладки, тъй като сме с два диска отпред. Това, което ни е нужно е трещотка с камък 14, за да развием тези два болта и една най-обикновена отвирка, която за да приберем цилиндърчета, да можем да сменим самите падове. Да започваме! Всичко се запекло, бе. Така. Вече хвърлях ръката си, мислех, че няма да има нищо мръсно, но май ще съжалявам. Чакай, че гледам настрани. Така, ето тия два болта трябва да ги извадим. И ако нямаме ръбове по диска, би трябвало да излязат без проблем. Ето ги излязат без проблем. Сега гледаме, че тук едната накладка има доста от нея. Има на предвид колко са дебели. Но пък ще си ги сменим. Така или иначе. Не са хванали. Сега с отверката така хубаво набутваме цилиндърчета да могат да се преверят, за да можем да сложим новите накладки. Така, не с много сила, да не прецакаме нещо. Да залепнат хубаво за страниците. Така. Гордо залепнаха и сега следващото, което трябва да направим, е просто да ги извадим. Ето е така. Определено има доста от тях, обаче предпочитам да ги сменим сега и по-добрия комплект да го вземем в мотора за резерва.
Защото всичко може да се случи по пътя. Може да се отлепи накладка, всичко се случва. А пък един комплект накладки, така или иначе има достатъчно много ключове в моторите. Един комплект накладки ни тежат сумати килограми. Така, ето ги новите падове. Както казах, спрямо той е особено. Не, че не е по-изтъркан, ама няма чак толкова много разлика. Ето той е по-изтъркан. И така. Сега да почнем да ги слагаме вече. Така. Ето и така трябва да са. Така мушкаме ги. Ето тук си има едни крачета отдолу. Ето. Супер, ето как залепнах. Направо като от тях си залепнаха. Оп, така, хубаво. И ето пак идва тук ролята на оверката. Да могат хубаво да си прелепнат. И общо взето това е. Сега трябва само да го натикаме пак на място. Ето, съвсем спокойно си влизат. Слагаме двата болта. И сме готови да спираме сигурно. Между другото си мислех, че стане много по-трудно. Ако трябва да сме честни, за първи път сменям накладки на мотор. Не помня преди това съм сменял накладки на мотор. Тук не съм проверял на какви нютон-метри трябва да се стегне. Ама според мен не е чак толкова важно, просто трябва да е хубаво стегнато. Много по-опасно е ако пренатегнем примерно пробката или ако не стегнем правилно. Край. Това е. Сега се прехвърляме се от другата страна. Ето, както казахме, правим абсолютно всичко по идентичен начин. Гаси, Зора. Много запекане. Единия тръгна. Гаси, Зора, бе. О! О! Бря? О! Ей, как се запекали и сега вече се развият на ръка. Винаги те става. Да не да е с оригиналните накладки това. Тук се личи, че е било, ще кажеш, че стандартно лепило за болтове. И тук по същия начин, да, още се седи. Най-вероятно са оригиналните. Аз не съм ги сменял. Може би никой преди мен не го е правил. Така, и тук. Накладките не са в чак толкова лошо състояние. Обаче искам да си ги сменя. И това е. Хубаво е да не ги трошим, да не ги натискаме много. Ако мислим да ги ползваме пак като резервни, със сигурност си можете доста живот в тях. И най-вероятно това ще е комплекта, който ще го вземем да го ползваме за резервен, да го имаме с нас. Аз вече цапах повече, отколкото да сменя масло, осънени. Нямаш ръкавици. Аде викам, май няма ми трябват. То стана лесно като детска игра. От едната страна влезе. От тая тук се базика с бай си Васил. Прави си майтап с мене тук. Ето готово. Така, влези. Так. Наместени са. И това, което става, е отново да го сложим на място и да завием болтовете. Така, порядъчно, хубаво се стяга. Така, готово. Ами май това е, Мишка. Сега остана, проверяваме за последно дали отдолу има някакъв теч на масло.
защото мина може би 15-20 минути, двигателя вече е що годе хладен, вече не е топъл. Проверяваме отдолу, ако пробките нямат течове, слагаме тавата и сме готови да пълним резервоарите и да поемем към нови приключения.